Левски и ЦСКА заедно в основна фаза на европейските клубни турнири за пръв път от 2010 година насам. След като взеха скалпа на трети пореден съперник, сини и червени ще участват в плейоф за влизане в основната фаза на Шампионска лига и Лига Европа респективно. Бях направил видео, в което казах, че българският футбол се е прибрал обратно в къщи и в него споменах как Левски и ЦСКА не са играли заедно в Европа от 2010 и се запитах дали е възможно да стане това сега. Вече получихме отговор на този въпрос. Нещо повече, двата български гранда са в елитната класация на отборите, които ще участват в плейофната фаза, започнали от първият предварителен кръг. Другите такива са азербайджанският Сабах, унгарският Ференцварош, албанският Динамо Сити и финландският Интер Турку. Сега за момчетата на Хулио Веласкес предстои пореден балкански сблъсък с гръцкият шампион АЕК Атина. Сините няма какво да губят и излизат да напишат поредната глава в тази синя приказка. Червените на Христо Янев пък ще се изправят срещу гръцкият носител на купата Офи Крит, където този път ще са в ролята на фаворит, в сравнение с предишните два опонента, които те срещнаха. Кажете в коментарите какво очаквате и в коя от основните фази ще участват Левски и ЦСКА.